кога мислехте вие да емигрирате? Коя година беше тази, в която се колебаехте дали да останете тук или... Точно когато той се раждаше, 91-2 година. Тогава с съпругата ми ние нямахме абсолютно нищо. Живеехме в една вила 40-50 квадрата, която само от дъски скована с процепи, откъдето духаше от всякъде, и нямахме много опции в България. Изхранвали сме го с помощи от Червения кръст. Слава Богу, че Червения кръст го има. Както и виждате, ние живеем скромно. Сина ми в момента продължава да износва мои стари дрехи, когато аз бях малко по-слабичък, нали? Та той поизрасна. Стига така... да е, не е вярно. Не, сериозно ви говоря. Така е, да. Износвате дрехите на баща си? Абсолютно. Е, тук ще изтрия една сълза просто. Еми... Сега, помня в това интервю преди 4 години, когато се видяхме, вие тогава работихте в една фирма на вашия баща и споделихте тук, че получавате заплата между 400 и 500 лева. Плащаме главозамайващи суми данъци, така че всичко е чисто, ние се гордеем с това. И по-скоро на мен ми е интересно да чуя, да зададете въпрос на ваши участници и други деца на политици. Те, когато отиват да учат в чужбина с партийните заплати на родителите си, как ги издържат, особено в американски университети. Вие не ми пишете въпросите, аз ще си ги измисля сама. Нямам нужда от помощ.